Чин ми сторва място да седна и да започна неспокоен и задружен труд. Помните ли си, деца, как с интерес ме докосвахте и плахо разгръщахте моите страници? Колко много букви! Как ще ги научи всичките, мислите си вие? А ето, научих вие да четете. Днес за последен път ще бъда тук сред вас. Нека всички гости се уверят колко добре се справяте в стената на буквите. Първокласник да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам времето следя. Вирно начин носик трябва да седя. Пиша букви и чета на глас. И разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е шега. Браво! Усмивки? Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С смешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Така ще бъде, но за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок прочетене от нас да получават. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. За смешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Така с часове растем, расте приятелството помежду ни, щом заедно се учим всеки ден, от буквите да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Първокласно, хей! Чуролика. Г е буквата на гълъб, който гука от гнездото си на горска бука. С буква Д започва добър ден, дай ръката си, бъди до мен. Деца, внимавайте и отгадавайте, преди обед и попладне дъжд манистен, като падне изведнъж по свода летен, мост и страствено го цветен, защото... Целият клас? Да! Браво! Ето идва ред на Елха звучи добре. Новогодишна съм елфичка, грей на челото ми звездичка. Тук слага дядо Коледа торбата с подаръци за децата. Виквам силно, гората с ехо отговаря планината. Най-любими се запознахте, които носят мъдростта. С тях като птици полетяхте, да опознаете света. 30 буквички добри, 30 братя и сестри. 30 стрийки вени, 30 звезди летени, свети пътя велик, звънкът в родния език. Тачо Викс, обич безкрайна, буквички скъпи за мен. Давам ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Браво, деца!
А сега, нека аз и вашите родители да чуем как четете. Приготвила съм 3 картончета с надписи от известни български приказки. Сигурна съм, че всички желаете да четете, но не се сърдете, картончетата са 3, така че ще чуем 3 от вас. Така. Хайде, Алекс, избери едно картонче. Така. Ани, изтегли. И Гошко. Така. Започваме с Гошо. Имала козата 7 козлета. Се будят. Браво. Как да чуем, Алекс? Тръгнала баба с торбата. Дренки да търси гората. Свещнала я мецана горе на дълга поляна. Браво. Донесли ли когато картончетата? Гошко? Любим, весело ми е, макар че трябва да се разделим. Ти разкри ми ябелето, ти е чуден стъпал само в науката, която дава сила на света. Браво. Другарче. Другарче и ти, другарче, на детските ми книги за тебе ще се спомням. Къси старини. Добре. А сега пред вас ще доведа моята добра сестра Читаня. Тя ще ви покаже нови пътища към човешкото знание. Желая ви сполука с Богом. Богом мило плаче, с Богом много плаче. Мили деца, аз съм новата ви приятелка Читанка. Скрила съм в моите пъстри листи чудни приказки и стихове, пословици и поговорки. Какви са те ще разберете, щом вече можете да четете. Бъдете упорити и трудолюбиви приятели. Първи. 4. Да учим, да знаем, Да можем, така ще направим по-добър света. Деца, тук всички се убедихме, че можете да четете, да рецитирате. Буквички роки познати, азбука стройна порце. Сложиха двамата братя моите малки ръце. Сложиха двамата братя моите малки ръце. Пишат им дълги редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, лято в небесната вис. Те ми приличат на птици, лято в небесната вис. Уча високи с голяма, буквички скъпи за мен. Давам ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Давам ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Пипи шарени чорапи, че не мога, че не мога, че не мога, че не мога за вода да ида, че не мога, че не мога за вода да ида. От тия пусти Евгений, от тия пусти Евгений. Гледнете за ръчички, както се разбрахме. Подготви Гошко. Хайде поклон. Браво. И така, мили деца, дойде момента, в който ще получите
тази чудесна книжка. И тъй като обикновено започвам от първи номер, този път реших от последния номер. Така че, пак по азбучен ред, само че отзад напред. И така, Светислава, ела, миличка. Заповядай. Ела при мен, кандидат. Така, идва ред на едно нежно момиченце, което разбрахме, че е гимнастичка, нали? Заповядай, Ивана. Ето ми калчето. И сега, момиченцето с буквата А, Ана Мария, която всички видяха колко е артистична. Заповядай. И Александра, една много стройна и нежна ръкичка.